Аз съм Мартин Карбовски, вие сте в YouTube канала на Мартин Карбовски. В момента не сте в YouTube канала на Мартин Карбовски, в момента сте в Patreon на живо. Аз използвах така днешния ден, за да се притеснявам за нещо, което видях в новините и се обадих на няколко човека. Слави Василев, Костадинов и други хора, за да ги питам какво се случва там. Какво се случва на Шипка? Това ми е основен въпрос, макар че така или иначе сме се свързали с Варна и с Костадинов. Ще му задам някои други въпроса. Но днеска повода ми е много прост и много неприятен и тревожен. И не знам дали само аз съм единствен човек, който се тревожи в тая република. Някакъв скромен репортаж, как 3 години няма да може да се качваме на Шипка, защото го реставрират. По отношение на опита ми на последната реставрация през декември в София на паметника Съветската армия, аз започвам да си мисля страшни неща и повечето пъти, когато си мисля страшни неща, в тая държава те май се случват. От Варна включвам Костадинов. Господин Костадинов, чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Да, чувам ти. За много години? За много години да си жив и здрав. Искам да знам дали гледа сутринта репортажа за паметника Шипка и за това какво всъщност искат да ни кажат с това нещо и какво е това реставрация и какво е това не може да се ходи там. Това аз чух. Не съм гледал репортажа, защото аз не гледам новини, особено по нашите така наречени национални телевизии, но прочетох и се информирах от нашите общински съветници в Казанлък, тъй като в момента темата е много актуална и в Казанлък и в Габрово. Може би това са двете общини, които най-много се вълнуват, защото те са всъщност тези, които организират всяка година честванията на Шипка. Това, което разбрах е, че сега за 3 март няма да има възпрепятстване на качването, но след това, от юни, когато евентуално започне ремонта, който щял да се проточи 3 години, щял да има огради, които нямало да пречат за достъпа до върха, но ще ли да пречат за влизането вътре в паметника и може би ще ли да ограничат някаква зона около паметника, тъй като реставрацията, както само е наричат, само една секунда, искам да те прекъсна за малко. Имаме тук един технически проблем. Аз съм Мартин Карбовски, вие се намирате в Patreon канала на Мартин Карбовски. След това предполагам, че го излучим и в YouTube канала ни. От другата линия във Варна е Костадин Костадинов. Днес гледах един репортаж, хванах част от него за нещо, което ме притесни. Обадих се на няколко човека, Слави Ангелов, Костадин Костадинов и други, да ги питаме какво се случва с паметника Шипка, защото и нещо не е наред в тази история. Доколкото разбрах, 3 години няма да могат да се качват хора горе и онова, което се нарича реставрация, се нарича, дали ще бъде същата реставрация, която направиха с паметника на Съветската армия. Не знам дали някой се притеснява за тези неща. Според мен ножа опира до кокала с идеята, доста небрежна, че ще реставрираме и този паметник, ако го реставрирате като предишния. Чуваш ли ме, Костадине, от София във Варна? Още един път извинявай за това, че така имахме фалстарт. Кажи ми какво знаеш ти за онова, което се случва на Шипка и какво е това, няма 3 години да могат да се качват хората. Така чувам аз, така разбирам аз. Според мен на тях им се иска, на хората, които управляват държавата, да не можем да се качваме, но истината е, че няма как да ни спрат да се качваме, защото в крайна сметка не могат да оградят целия огромен комплекс там и целия връх с огради. Най-малкото, което е, защото дори да тръгнат да правят нещо подобно, тези огради при първи вятър ще изпопадат. На следващо място те може би ще се опитат да спрат достъпа на хората на територията около самия паметник, горе на върха, вероятно, но и това няма как да се случи, защото аз само си представям на 3 март как отиват, както всяка година, между 20 и 30 хиляди души, самостоятелно, без да ги организирал никой, без да има, примерно, някакви официозни, официални тържества, гости. Даже напротив, там, не знам дали се забелязва, но последните години става все по-малък броят на официалните гости. Особено след като по-миналата година, 2022 година, тогавашният министър-председател Кирил Петков беше много ласкаво посрещнат с снежни топки и ледени буци. Между другото, тогава, ако помниш, самото НСО предупреждаваше Кирил Петков да не се качва, защото знаеха какви са настроенията на хората, които са там. Всички говорим за паметника на Шипка, обаче много хора забравят истинското име на паметника. Ти нали знаеш как се казва той? Как се казва? Как името на паметника на Шипка? Той си има име. Върха е Свети Никола, не знам как е иначе. Паметника на свободата, Мартини. Да, това е паметника на свободата. Е, да. Точно така. Това е място, където България извоюва своята свобода и я плаща с кръв. Българска и руска. И
имам нещо много символично в това, че се опитват да ограничат, и то не за една, не за две, за три години, достъпа на българите до паметника на свободата. Шипка се превърна в едно място, където от години насам не смеят да стъпят управляващи, защото там народът им казва в очите какво точно представлявате. Подлоги, еничари, чужди марионетки. И точно поради тази причина въобще не съм учуден, че сега изненадващо решиха да реставрират паметника. Не, че няма нужда от някаква реставрация, безспорно последният ремонт е правен преди повече от 40 години. Само, че такава реставрация, която да продължава 3 години, че той горе-долу за толкова време е бил построен, първо. И второто нещо, което е реставрация, която да спира достъпа не в паметника, а около паметника, такова нещо няма. И аз го казвам като бивш музеен директор, който е правил такъв проект, защото когато бях директор на музея, направихме един такъв проект, с който в продължение на една година реставрирахме всички сгради на музея тогава. Музеят не е спирал да работи през това време. Така че, а говорим за музейни сгради. Тук говорим за една огромна сграда, която на практика няма чак такива големи удобства вътре в нея. Така че това, което се прави, според мен, има една много простичка цел – да се унищожи символът на българската свобода, да не ходят хората там, да се забрани ходенето. Аз обаче подозирам, че ще се получи както стана с ковидната, така наречена пандемия, психопандемията. Когато помниш първата година, в която забраниха на хората да се качват, те отидаха двойно повече горе. Помниш ли? Двойно повече хора имаше, които се качиха горе. Не знам дали... Подозирам, че сега стане така по същия начин на 3 марта. Съдейки по това, че тук нямаше кой да се застъпи за паметника, не за Съветската армия, а за паметника, за монумента в София, нямаше кой да се застъпи. Аз започвам да си мисля песимистично, аз съм песимист като философия, че няма да има кой да се застъпи и за Шипка, и това ще мине леко неглиже, така нерегламентирано, абе няма нужда да се качаме, защото те го ремонтират. След 3 години я Камилата, я Камилара, я паметника, я свободата. Да си мисля, не е така. Защото им знам номерата вече. Не е така, защото ти още самото начало казваш нещо, което не е вярно. Няма кой да се застъпи за паметника в София. Напротив, застъпиха се страшно много хора и организации. Ай, го спасиха. Значи, сега, когато насреща имаш държавата, която погазва законите и която, въпреки че ти знаеш, ние заведохме дело, спечелихме го, съдът каза, че акцията на областната управителка е незаконна и въпреки това те продължиха. Това не ги спря. Тези хора за пореден път извършиха преврат. Аз обаче не знам дали осъзнават едно много просто нещо, че това, което са направили, утре ще им се върне. Защото след време ще управляваме ние и това време наближава със страшна сила. И както те са погазвали законите, не бива да се учудват, когато също това нещо им се върне стократно и на тях. Защото по същия начин ще се постъпи с тях, както те са постъпвали с другите. Както пише в Библията, с това, с което мериш, това ще бъдеш премерен. Това е истината, това ще им се случи и на тях. Нека после да не се учудват, аз и в парламент съм го казал. Да няма някой, който да казва, аз не знаех. Всички са предупредени. Това, което правят в момента като престъпление, ще им се върне стократно. Абе, ти... Дали мислиш, че има хора, които им дреме нещо? Аз почвам си мисля, че хората е така небрежно ги плъзгат постепенно и бавно, като сваряването на жабата, което повтаряме непрекъснато. Не е така. И аз не виждам някаква реакция. Няколко жени така редовни написаха, че нещо не е наред. Аз съм бил в паметника. Нещо течеше по-ново. Може би има нужда от някаква реставрация, но такава, каква реставрация? Ще сложат скеля и ще почнат да го прат на ново ли? Не разбирам. Да му направят една изолация, да не тече и това е. Не, това, което трябва да се направи, е да се сменят фугите отвънка, всички фуги, и да се махнат някои от камъните, които са нацепени, но все пак да не забравяме, че това са примерно единични бройки. Нали? Не са, паметникът не се руши, защото е правен качествено и не е правен по време на управлението след 1989 година. Ако беше правен тогава, съм сигурен, че отдавна ще е паднал. Но има нещо друго, което ти казваш. Нали? На хората едва ли не им пука, напротив. Тази година да не забравяме, че има избори след 5 месеца. Не след, деца вика, 5 години. След 5 месеца имаме европейски избори. Има едни избори, които между другото управляващите ще се опитат да скрият. Това са точно изборите за Европейски парламент. А те са изключително важни, защото Европа се променя, Мартина, и тя се променя пред очите ни, буквалния смисъл на думата. В какво значи ще се опитат да скрият изборите? Ще минат така между другото. Да, точно както направиха с местните избори, за да има ниска избирателна активност. При ниска избирателна активност, няколко стотин хиляди купени гласове и контролирани оплашени душици могат съвсем спокойно да обърнат целия вод. Но обратно, при висока избирателна активност могат да се обърнат съвсем, съвсем нещата. Аз почнах да ти говоря за това, че Европа се променя в момента и тя се променя пред очите ни. Държавите, които не искат тази европейска политическа система да продължава да унищожава европейската цивилизация, стават все повече и повече. Политическите организации като Възраждане в Европа
стават все повече и повече. Ние се обединихме и продължаваме да се обединяваме и да привличаме все повече и повече такива структури. Ако на тези избори, които идват след 5 месеца, ние се превърнем в основна политическа сила, не само ние от Възраждане тук в България, но и другите сродни на нас организации, като Националния фронт в Франция, като Лигата на Салвини в Италия, като партията на Свободата в Австрия и в Холандия, която спечели последните избори на Вилдерс, тогава вече Европа ще бъде друга. И точно това нещо всъщност на нас ни дава надежда, защото обикновено точно тогава, когато изглежда режима най-стабилен, обикновено тогава пада. Нещата вървят лично според мен не толкова добре за европейските политически елити, забелязва се вече скрита паника и буквално имаме точно няколко месеца, за да успеем да убедим голямата част от нашия народ, че е важно да излезе на тези избори и да гласува. Защото в противен случай ниска избирателна активност, отново ще възпроизведе модела, който в момента ни управлява. Няма на кого да се лъжим, няма на кого да се сърдим тогава. Една жена ме питаше, между другото, при няколко дена няма ли да се направи протест. И аз си казвам, протестът е на 9 юни, когато са изборите. Защо трябва да протестираме при условие, че на 9 юни буквално можем да вземем властта? И тук не говорим само единствено за България. Говорим за властта в Европейския съюз. Защото ние не харесваме този Европейски съюз в този момент и сме казали многократно, че искаме той да бъде реформиран. Защото ако не бъде реформиран, тогава вече трябва да имаме референдум за напускане на Европа. На Европейския съюз, не на Европа. Ние сме в Европа от 14 век. Най-интересното е, че това, което казваме ние, го казват и нашите съюзници. Казва го Салвини в Италия, казва го Люпен в Франция, казва го Вилдерс в Нидерландия, казва го Кикъл в Австрия и много-много други още. Това, което говорим ние, което тук пропагандата се опитва да обясни едва ли не, че е някакво изолирано явление, че ние тук сме някаква организация, която няма съюзници, че ние просто и така си говорим. Това е европейска тенденция. Европа се променя. Европа става друга. И този Европейски съюз е обречен, защото с неговата ялова, импотентна, антицивилизационна политика, защото тук говорим за политика, убиваща европейска цивилизация, той на практика се самоубива и се обрича на едно изключително нерадостно бъдеще. След няколко месеца, наистина Европа ще бъде друга. И това е нашият шанс, между другото. Вече сме наживо в Patreon. Здравейте! Първият въпрос беше за паметника Шипка и моето притеснение бе дали няма да го реставрират, както беше реставрирана ПСА в София. Косимов отговори, извинявам, че не го чухте. В София има някаква буря, дъжд, вали, изгуби се изума и токов удар ли беше това. И се оказа, че трябва да пренасрочим, да не казвам рескеджуване, нали, тази дума, да пренасрочим. Извиняваме се, Косадинов и аз имаме подозрение, съвсем сериозно ми го казвам, че някой може да се опита да ограничи достъпа на хората до Шипка на 3 март. Просто повтарям, нали, това, което си говорим с тебе, защото ни удари тока тук. В този смисъл, аз си мисля, че вече е време за съвсем ясно и решително действие. И трябва да си помислим кои са съюзниците, освен народеца нашия драгия, в това нещо. Кои са ти съюзниците, защото цепенето мене също ме притеснява. Би трябвало да някак по един и друг начин да сезираме и президента, за да ни каже той аджеба този ремонт и този достъп до Шипка, дали ще продължават тия неща по този начин или не. Съгласен ли си с мене? Президента знае толкова, колкото знаем и ние. Между другото, интересното е, че този, който е управителя в момента или директора на парка Шипка Бузлуджа, е кадър на така нареченото ВМРО. Нека да не забравяме това нещо. Кадър на Каракачанов беше председател на неговата организация в Казанлък и беше и общински съветник от така нареченото ВМРО, политическа партия ВМРО-БНД. По въпроса, нали, за това кой ще прави ремонта, как ще го прави и така нататък, нека да знаем. Така че ако имаме някакви опасения и всичко останало, нека да не забравяме към кого трябва да насочим първите си въпроси. Що се отнася до това как и по какъв начин ще бъде осъществен ремонта, ние ще направим необходимото, за да получим пълната информация, но едно със сигурност мога да гарантирам. Никой няма да спре достъпа на българите до Шипка. Аз ти го казах преди малко, не знам дали са го чули нашите зрители, но обикновено на нас, като ни забранят нещо, тогава почваме да го правим два пъти повече. Когато ни забраниха достъпа до Шипка за периода на психопандемията от COVID-19, тогава ние, аз си спомням, като отидохме горе, бяхме два пъти повече от обикновено. Просто истината е, че паметникът на свободата, както името на паметника на Шипка, боде очите на българските еничери.
Искам да се замислите над нещо. Няколко пъти се опитват да ограничат достъпа. Какъв е повода? Дали е пандемия, дали е ремонт, дали е реставрация? Аз виждам, категорично виждам тенденция, че се опитва да се ограничава достъпа и на 3 март там да няма нищо или да е рехаво. Това е моя извод и съвсем вече... Точно така. Да се, просто да се мрънка и да се вика, бе, то тук май не е точно това. Усещаме тенденцията, усетете я и вие. Опитват се да ограничават достъпа до един символ, който е свързан отново, явно проблематично, с Русия, с нашата свобода, с нашето самочувствие, както се опитаха и да махат идеята за 3 март. Те се отказаха, но трябва да им се дава отпор. Абе, май няма достатъчно отпор. Костадинов не е съгласен с мене. Няма достатъчно отпор. Едно изречение, има или няма отпор въобще. Ти са... Има отпор, има отпор. Има отпор. Само, че нека да не забравяме следното нещо. В крайна сметка, нашия народ не е монолитен и една голяма част от хората, за добро или за лошо, са абсолютно апатични. Нашият най-голям враг не са чуждите посолства, не са марионетките на чуждите посолства в България. Най-големият ни враг са апатията и глупостта на, нашия, на една част от нашия народ. Това е най-големият ни враг. Когато победим апатията, когато победим дървената философщина, която обяснява как няма смисъл да правим нищо, как всички са като ние, едните и другите, едните от дренки и така нататък, и така нататък. Когато приключим с тази дървена философщина, с апатията, с глупостта, включително да вярваш на всичко, на всеки, веднага, в момента, в който нещо ти се сервира, без да се задаваш въобще критични въпроси от порядъка на кой този човек го пусна по телевизора, как така изведнъж се появи, защо медиите го показват, при условие, че примерно не показват други и така нататък и така нататък. Победим ли тези врагове наши, няма кой да ни спре оттам насетне. И всъщност, голямата борба нашата винаги е била да просвещаваме българския народ. Това, което правиш ти, това, което правим ние, ти го правиш като журналист, ние го правим като хора, занимаващи се с политика. Това е голямата ни борба. Просвещение на българския народ. Ние не случайно се казваме Възраждане. Така е възкръснала българската държава. И така ще възкръсне пак. Отново. Коментирай. Имам усещане, че стигаме един таван и по-нагоре нещо не мога да пробием. И примерно колко са феновете на Възраждане, колко са тук абонатите в този канал. Не искам да обсъждам. Просто ама не е така. Ама добре. Обаче не. Как може да се оплаквам? Хората ми викат не се оплаквай. Няма да се оплаквам. Не става дума за оплакване. Конкретно. Конкретно ти предлагам, на 3 марта да призовеме хората да се качват горе. Защото какво направиха? Това няма две мнения по въпрос. Тиха един паметник, казаха, ама той май се срутва, ама той май е счупен, ама той това, ама ние сега ще го реставрираме и по нощите докараха крана и го счупиха, разбираш ли? Утре ще вземе да се пукне и аз вече започна да подозирам абсолютен саботаж. Чакай. Саботаж на онова, което се нарича история, минало, учебник и то започва именно от камъка и от бронза. Край с тази тема. Просто аз от тук ще се опитам да призова всички на 3 март да се качат възможно най-много хора, за да видят очите си какво се ремонтира и каква е тази тъпа ограда, която отново ще направят. Ти си. Ще се качим, бъди уверен в това, ние също ще ги призоваме. Впрочем, даже не мисля, че има нужда да ги призоваваме. Хората вече до голяма степен се самонадъхват от това, което се случва. А иначе ти казваш, че може да направят някакъв саботаж на паметника. Нали знаеш какво казват хората, когато разберат, че някой е катастрофирал? Питат дали човека е жив и здрав. Ламаринеци се оправят, купуват се нови и така нататък. Същото нещо важи и за камъка, същото нещо важи и за бронза, и за скулптурите. Важното е ние, които носим духа на свободна България, ние, които сме свободните българи в нашия народ, защото не всички са свободни в нашия народ, важното е ние да продължим борбата, защото и паметникът на Съветската армия ще бъде върнат на мястото му, и ако се опитат да направят нещо с паметника на свободата на Шипка, ще бъде върнат на мястото му и ще бъде възстановен. А хората, чието мръсни ръце оставиха отпечатък върху тези паметници, ще бъдат накарани да платят съгласно закона за престъпленията си. Така че нищо необратимо не е станало. Онзи запис, който миналата година излезе, престъпния запис, между другото, на Кирил Петков, Асен Василев и други подобни типове, ние тогава пуснахме запис в прокуратурата, поискахме да се самосезира и всъщност ние сезирахме и така нататък, никакъв отговор. А не, всъщност имаме отговор, че не е извършено престъпление, даже сега ще даваме информация по този повод, тъй като буквално в последните работни дни преди новата година получихме отговор от прокуратурата, че няма данни за извършено престъпление. Но друго искам да кажа. Вътре се говореше от Кирил Петков, че те щели да направят неща, които са необратими. Това са наистина много тежко болни инфантилни мозъчета. Няма нещо, което да е необратимо. Те промениха конституцията, ние ще я променим обратно. Те махнаха паметника на Съветската армия, ние ще го върнем обратно.
Няма нещо, което да не може да се поправи. Стига, разбира се, българският народ да го поиска. И тук ти казваш, нали, ние сме стигнали тавани. Никакви тавани не сме стигнали. Какви тавани сме стигнали? Ти като почна с канала си в YouTube, да не би да почна с 100 000 или с 200 000. А ние по същия начин. Само преди 2 години ние бяхме с 13 общински съветника по това време. 13 депутати, извинявай, 13 народни представители. Сега сме с 37, сме трета политическа сила и продължаваме да растем. Виж, само ще кажа, че целият живот нашия, моя, лично мина в поправяне на грешките на политиците и в това, което те смятат за необратимо, ние трябва да връщаме, да реверсираме някакси системата, защото те правят само едно. Трият памет. Точка по този въпрос, който е разбрал, е разбрал, ще се опитат да реставрират паметника, което за мен вече означава съвсем друго нещо. Много ме фаща яд и нещо започвам да не разбирам как всички седат и чакат да видят какво ще стане. Знам какво ще стане, ако чакаме. Ще вземат да го изтрият. Това е. Ще го кепазат, ще го сложат с едно скеле, едни мрежи, да не се вижда, да не може да се снима, да не е символ и постепенно така изтляват. Това е трика на тех. От главата ти да изтрият онова, което ти се струва неизтриваемо. Край. Искам да се преборим за този паметник, защото вече това минава всякакви граници и влиза не просто в конспирация, вече е ясно какво се случва. Имам въпрос към Костадинов. В Patreon на живо сме, надявам се, че сме на живо в тази буря, в София, в Студентски град. ДПС нещо се случва. Какво знаеш ти? Опитай се да ни кажеш новина. Опитай се да ни вкараш в кухнята. Първо, нека да кажа за това, което казваш, те трият, политиците трият. Нека да не забравяме, че политиците не ги пускат с парашут, политиците някой ги избира в крайна сметка. Така че за тях стоят хора, избиратели и всичко останало. Това е нещо, което не трябва да забравяме. По отношение на това, което казваш ти за ДПС или въпроса, който е, там в интерес на истината, наблюдавайки отблизо поведението на Пеевски, на първия ред буквално, виждаме един много тежко самозабравил се човек. Човек, който между другото трудно прикрива своите комплекси, не знам дали от детството му, дали от нещо друго, но човек, който определено е и доста лабилен. И в момент, в който попадна в една доста интересна ситуация, при която има хора, които определено не стават за лидери, един малко по-нагъл и малко по-безцеремонен човек изпъква. Той обаче се самозабрави. И съответно това доведе до реакция от страна на неговия създател, защото в ДПС има един създател и това е Ахмед Доган. Или по-скоро човека, който се води за създател. Зад него стоят други разузнавания, чужди служби и така нататък. Истината е, че в един момент Пеевски просто забрави, че каквото и да се случва и който и да говори там, винаги има един, който отзад дърпа конците. И дали ще се казва Доган или този, който дърпа конците на Доган, определено Пеевски просто надцени самата своя роля в момента. И какво се случва? Между другото, интересното е, че той днес се озъби на Доган. Не знам дали видя това писмо, което излезе. Не. От него. О, имаше едно писмо, което беше обявено, където той казва, че е дошло време за нови решения, за ново поведение, за нова политика, че трябва да бъдат защитавани евроатлантическите ценности категорично. Нещо, което до сега не се е случило. Обикновено Доган излиза, праща едно писмо и след това настава мълчание или просто се изпълнява това, което е казано от него. Но сега Пески излезе с отговор контра, което показва, че този човек няма да отстъпи, може би, толкова леко и безболезно. Все пак е бил на върха. Той в интерес на истината няколко месеца реално управляваше държавата за наш срам. Да. И нямаше никой, освен Възраждане, който да застане срещу него. Ние сме единствените и продължаваме да сме единствените, които сме буквално единствената преграда срещу огромното влияние на ДПС. И в тази ситуация... Самия факт е, че те си общуват с писма. Това означава, че категорично има напрежение между тях. Това искаме да коментираме. Да, така. Има някакво напрежение. В тази ситуация остава да видим как ще се развият нещата, защото конгресът на ДПС е края на февруари месец. Той няма как да бъде отменен, така че края на февруари ще видим какво ще се случи. Сценариите са три. Единият сценарий е това, което казва Доган. Другият сценарий е това, което би искал Пеевски да се случи, т.е. той да бъде избран за едноличен председател, което според мен няма да стане. И третия сценарий е Пеевски просто да бъде изхвърлен от ДПС. Това са трите варианта. Кой е Джевдет Чакъров, помниш ли? Е, как да не помня? Той беше министър на екологията. Да. Е, какъв е, като,
като той е проекция на аватар на, на Доган ли е смисъл, за да може да бъде озаптен Карадайъ. Като Мустафа Карадайъ. Но виж, има нещо друго. ДПС е турска партия. Каквото и да си говорим, колкото и да се опитва да се представят за либерали, това е незаконна етническа партия, която се опитваше и продължава да се опитва да капсулира нашите тюркоязични сънародници. Защото ние от Възраждане, аз персонално не деля хората в България на база на техен етнос, на база на тяхна религия. В България всички сме българи, без значение какъв е майчин език на някой от българите и без значение каква е религията на някой от българите. Всички ние сме българи. Аз няма да забравя, между другото, отварям една скоба. Когато бях във Франция 2006 година на един летен политически семинар в университета Роберт Шуман в Страсбург, имахме доста лектори. Един от лекторите, който ни беше, така да се каже, обучител там в университета, беше префекта на префектура Алзас в Франция, която, както е добре известно, е населена с 99% немско население, немско езично. Страсбург е немски град, нищо, че се намира във Франция от повече от 350 години. Съответно, аз зададах един много простичък въпрос. Как е уреден въпроса с преподаването на немски език за немците, немските деца в Елзас? Префекта ме изгледа доста особено и каза следното нещо. Във Франция няма немци, а той самия беше с някаква фамилия от нещо от сорта на примерно Штразенберг, нали, нещо такова беше. Нали, типично френска фамилия. Штразенберг. Нали, или Хинденбург. Да, типично, типично френска фамилия, да. Той тогава ме изгледа особено и каза, във Франция няма немци, всички сме деца на републиката, кой какъвто език иска да си говори вкъщи, в кухнята си е негова работа, но навън, на двора, на улицата, в учрежденията, в училищата, в болниците, всички говорим френски. Така да, че... Обаче... Ти преди малко, са не мога да не сте. Всички ние сме българи, обаче преди малко каза, че типична турска партия етническа. Значи всички сме не българи, типична. Обаче някои българи направиха турска партия. Ами, точно това беше. Точно това беше идеята на ДПС. ДПС е създадена за да разделя. ДПС е партия, която е създадена да се омраза, да капсулира. Тя и до сега се опитва да внася страх, обяснявайки на една част от българите, че другата част от българите се заплаха за тях. Но тъй като това отдавна вече не върви, защото нашите сънародници мюсюлмани разбраха, че нямат врагове тук в България. Напротив, те обикалят и виждат, че тук са приети най-добре и че тук е тяхната родина. Те знаят много добре, че са българи вече, по-голямата част от тях. И тази партия, която е дете на прехода, както СДС умря, както БСП в момента също е на път да умре, така е редно и ДПС да бъде изпратена в историята, защото тази партия живееше от страховете на хората. Но тези страхове вече ги няма. Умряха, приключиха. И точно поради тази причина тази вредна партия трябва да бъде унищожена. Как да бъде унищожена? Само да довърши, защото виждам, че искаш да се изкажеш нещо. Само да кажа. Как да бъде унищожена ДПС? Единственият начин е като приемем хората, които гласуват за ДПС. Като кажем, че ги приемаме за част от нашия народ. Не ги сегрегираме, не ги делим. Защото истината е, че никой не чувства заплаха от тези наши сънародници, но има някои българи, които не ги приемат за равни, не ги приемат за част от нашия народ, което е нашата голяма лична национална драма. Аз, между другото, точно поради тази причина, преди нова година, така бях изключително натъжен от скръбната вест за кончината на отец Боян Сарев, защото той беше наистина един велик българин, който беше си поставил една непосилна задача за изпълнение сам. Той си беше взел с това да изликува едни вековни рани на българския народ, връщайки към изконната правоотеческа православна вяра много българи мюсюлмани. Ето този пример трябва да се следва и по той. Той затова беше и такава голяма заплаха за ДПС, защото в един момент ДПС щеше да загуби основата за своето съществуване. ДПС заради това искат да имат враг. Те нямат ли враг вътре в политиката, но етнически враг, нали? Нека да не забравяме. Те просто в един момент изчезват, защото техните избиратели ги питат, чакайте, от кого ни пазите? От нашите седми, няма нужда. Да не говорим, че в крайна сметка вие се обогатихте и станахте богати милиардери, а пък ние живеем в същата мизерия. Защото общините, които ДПС контролира от 34 години, са най-бедните общини в България. Категорично. Най-закъсалите, най-демографски зле, най-пропадналите. Това е истината. Не съм съгласен с тебе за много неща, особено за ролята на ДПС по време на прехода. За това, че трябва да бъде унищожена, тази дума не бих употребил аз. И най-вече за това, че само да видиш пътищата покрай Кърджали, ще стане ясно, че там някой се опитва да създава инфраструктура най-малкото и да си изпълнява обещанията. Но не чак, може чак, да речем ролята... Там, имаме, да в,
Не става дума за спорене сега. Нали? Ти си ходил по пътя, който минава през Кърджали за Маказа. Първо, виж самите улици вътре в Кърджали, на какво състояние са. И трето нещо, мини по селата да видиш за какво става въпрос. Каква е инфраструктура там? Да не говорим колко пари са откраднати, защото ДПС е корумпиран политически модел. Аз те моля в политическия речник да няма да унищожим това, да унищожим ония. Защото така стават белите. И край. Да затвориме това нещо. Усещаш, че има напрежение. И да ги унищожим като факт. И ти твърдиш, че Делян Певски ще започне да губи значение в партията си. И има едно нещо много важно. Делян Певски е българин в партия на етнически турци. Да го отбележим ли това? Важно ли? Важно е, защото крайна сметка той си мислеше и продължава, може би, да си мисли, че всичко може да бъде купено с пари. Между другото, ако прочете внимателно писмото на Доган, той вътре отбелязва точно това, че не бива да се налага този модел, че всичко може да бъде едва ли не купено с пари. Истината е, че в тази формация създаването й беше по този начин. Всъщност, там има хора, които много добре знаят, че тази партия има такъв характер, че тя се само определя като турска партия. И когато един, примерно, човек, който се казва Делян Пеевски, отиде на Тюркян Чешма, примерно, и почне да говори там за събитията от времето на възродителния процес, аз не знам дали обърна внимание, защото аз гледах после специално репортажа от мястото. Обикновено, когато там говорят представителите на ДПС, има ентусиазъм, има така доста, нали, вижда се, че ги приемат хората изключително добре. Обаче в този случай нямаше такова нещо. Отношението към Пески беше меко казано резервирано. Хората го гледаха и мълчаха мрачно. Това беше настроението. А той самия изключително неуверено гледаше. Това пак е твоето тълкуване. Може на тебе се струва мрачно, за тях да е така, ами, за внимание. Сега, да, възможно е, обаче изгледай го. Изгледай го и ти. И ако искаш, си пусни записи от предишни години, ще видиш там разликата каква е. Огромна е разликата. Така че това е истината и точно поради тази причина смятам, че особено след днешното озъбване на Пеевски към неговия създател, просто някакси може би да кажем, че леко се е надценил. Сега видях писмото. Той казва, няма да се откаже от това, което, нали, сме намислили. Продължаваме да, по пътя, да, тия неща. Това означава, че съвсем ясно казва на Доган, абе, старче, не си прав, млъкни. Да превеждаме ли още? Това се опитва да му кажа, да. Да. Нещо такова се опитам да му кажа, ама там. Виж, там нещата истината... доста строги са. Доста иерархични, доста строги. И е много ясно, именно, че ДПС не е партия. ДПС е като Ленин за тази революция. Та не може да бъде махнат Ахмед Доган така. Истината е, че ДПС не е партия. ДПС е етнополитическа, олигархична, полумафиотска групировка. Там не важат политическите модели. И точно поради тази причина, когато създателят на тази групировка започне да говори нещо и някой след това тръгне да го оспорва, това не е добре за този, който оспорва. В никакъв случай. Помниш на времето, когато миналата година се появиха, на времето, Боже, как звучи, то беше буквално преди 8 месеца, когато се появиха април месец първите слухове, че Карадайъ ще бъде сменен. Той не ги коментираше въобще, мълчеше си. След което в един момент стана ясно, че нещо се случва, появи се писмото на Доган до Карадайъ. Карадайъ си подаде оставката след това. Изчезна. Той даже не се появява. Той дори не дойде за гласуването на Конституцията в парламента. Същото нещо беше преди това пък с Лутви Местан. Доста по-драматично, когато Местан дори избяга и се скри в турското посолство. Помниш ли? Това беше много смешно. Да, това бе. Спомня, го писал съм. Ами на тебе и на мене може да е било смешно, но предполагам, че на Местан въобще не му е било смешно, що ме избяга от чак в турското посолство да се крие. И още много написал, други че такива. Лидеров трябва да се крие в руското посолство. Всеки партиен лидер да си намери посолство къде да се крият, разбираш. Защото всички работят за различните посолства и ако Местан отиде в турското, Сидоров трябваше да бъде в руското, а Бойко в американското. Много ясно. Много ясно. Не е точно така, защото наш политик работи за някакво посолство и може да се скрие там, ако го подгони тълпата. Всички без възраждане. Са, ти така ще кажеш, да. Знаеме за тебе. Да. Не, аз само, не аз го казвам. Казват го се всички нормални хора в крайна сметка в държавата. Обсъдихме го Пеевски. Искам да е по-кратко днеска включването и без това имахме технически проблем. Има един въпрос, който отдавна се опитам да ти досаждам и това е опитам се да намеря статистика с какво разполагаме, ако не дай си Боже настане война. Въпросът ми е за резервистите. Колко ни е армията? Първо, пак ли е тайна? Пак ли няма да кажем цифра или в Уикипедия пише някаква цифра от 30 000 човек? Как 30 000? Не, да ни първо. Исках да питам, правя тук едно проучване. Питам те като депутат, колко ни е армията? Първо. Да, не, отговори ми, не искам, кажи.
Реално хората, които в момента са в, да кажем, бойна готовност, т.е. могат да изкарат оръжието веднага днес да излязат на фронта, са по-малко от 20 000 души. Това е, така си мисля и аз. А колко са резервистите? Това е моето проучване и го задавам и на теб, искам да питам и други хора. Колко са тези, които... Резервистите продължат... са два типа. Едните са тези, които са в постоянния, така наречения постоянен резерв на армията, който има готовност в рамките на 24 часа да бъде моментално мобилизиран. Между другото, в този резерв трябваше той да бъде направен по модела на Националната гвардия на Съединените американски щати. Той трябваше да бъде с така, нали, постоянно действаща, да кажем, включително технически корпус и какво ли още не. Нищо от това не се случи. Трябваше да бъдат 6000 души. В момента, доколкото знам, са около 3000. Което означава, че реално към тези под 20 000 души, под 20 000, те са доста под 20 000, можем да прибавим във всеки момент 3000. Това е единия резерв, постоянния. Другият, който е мобилизационния резерв, включва хора като мен и теб, които са ходили в казармата. Но ти, понеже вече си над мобилизационната възраст, ти вече не си в този резерв. Аз съм на границата, тъй като сега колко съм на 45. Колко е мобилизационната възраст? Колко е? 45. 45? Да. Те в Украина взимат 60 годишни бе, човек. Ами взимат, разбира се, защото просто нямат вече човешкия потенциал. Да, въпросът опира до следното. Чакай само да довърша. Цифрата ми дай за втората част. Обаче, аз служих в казармата 2002 година и тогава бях на 23 години, след като завърших висшето си образование. Последните набори, които минаха през казармата и получиха някакво военно обучение, минаха през 2005 година, ако не се лъжа, 2005-2006 някъде. Така. Което означава, че след няколко години, сега в момента сам можеш да си направиш преценката, грубо казано колко, може би, не мога да кажа, защото тази информация по принцип не трябва да се казва, но числото е отчаяващо малко. Но да кажем така, след 4-5 години ние няма да имаме нито един човек, който да е подлежащ на мобилизация, да е минал през казармата и да има мобилизационен опит. Разбираш ли за какво говоря? Тоест, аз в момента съм запасняк, аз съм ефрейтор от ВВС, утре мога да бъда извикан, все още съм в годините, в които мога да бъда така хора, активен. Хора като тебе, колко са? Аз не знам, че е тайна, но ще настоявам. Колко са, защото всички разузнавания го знаят това, само журналистите не могат да питат. Хората като тебе, които са запасняци и под заслужили... 100 под 100 хиляди. Под 100 хиляди. Това ли каза? Той все едно го казва като... Няма да го повтори даже. Но другото, което казваше, след 4-5 години ще имаме... Нула. Нула. Защото всички 0? Ще бъдат над 45, така ли? Всички, които са, имат ами някакво военно обучение, ще бъдат... Аз ставам на 45 след 3 месеца и половина. Какво да говорим повече? А аз съм това... един от последните набори. Това, което трябва да кажем, изглежда като някакъв пълен абсурд, в който е намесена организацията, великата организация, в която се нарича НАТО. НАТО идва разсуровена армия, която беше 111 000 щика, в един момент оставя я там на 20 000 човека, нарязва разни, каквото мога да нарежи моите ракети, самолети там и други, и всички викаме, всичко е наред, пляскаме с ръце, прегръщаме се, няма война да има повече никога, ще ни пази НАТО. В един момент НАТО изисква от нас едва ли не ние да имаме някакви щикове, за да помагаме при хусите и там и където решат да ни пратят. И се оказва, че една организация идва тук да ни защитава разформировани обаче и никой друг не е разформирован по този начин, както България, а после искат от нас, я този бронетранспортьор, я онова да им дадете и не дай си Боже да почне да искат щикове. Този абсурд, аз като човек, който няма никакво намерение се връща в старото, така наречен социализъм и комунизъм, този абсурд някой трябва да ми го обясни. НАТО дойде, разоръжени, а сега се оказа, че ние сме много важна армия за тях. Много важна. Трябва да помагаме. Какво да помагаме? То ние няма какво да дадеме даже вече. И сега, няма никакъв абсурд. Ситуацията е следната. За НАТО, най-вече за американци. Защото НАТО е американско прокси. За американците България е важна като територия. За тях тук местното население е пречка. Това местно население, въпреки че е доведено до една много неприятна, така да кажем, фаза от своето развитие, все още се съпротивлява. То се съпротивлява пасивно, но въпреки това се съпротивлява. И затова начинът тази съпротива да бъде окончателно решена е следният. Ликвидираш това население чисто физически.
Този процес върви вече 30 години. Ние намаляхме с 3 милиона души. И сега с това, което ни готвят с влизането в Шенген и вкарването грубо по 100 хиляди души, никой не може да каже колко точно ще бъдат, но ако им се изпълнят плановете, горе-долу ще стане следното. Всяка година България ще губи по 100 хиляди българи, но те ще бъдат компенсирани от 100 хиляди чужденци. Най-малко. Най-малко. А може и повече да бъдат. Стоп, това тук ще стоп. Стане. Тук стоп. Днеска има статия в Гласове, че плашиш хората, само 2% от молбите подадени в целия ЕС се отнасят за България, само 600 или 500 човека, по-малко от 500 човека са прияти до сега такива молби и ние не сме на трето място по молби, това го виж, сега не знам как, но съм длъжен да те засека. Не сме на трето място по молби и за кандидатстване тук у нас да се живее, а сме некъде на последно място. Това четох преди малко. Има една много важна подробност. Има една агенция, която се казва Агенция на Европейския съюз в областта на убежището. Тя си има свой собствен сайт. Аз съм качил докладът на този, на тази европейска институция в моята страница Костадин Костадинов във Фейсбук. Който иска може да влезе сега, в момента, докато си говорим, да види докладът, който между другото е свален от официалната страница на тази европейска агенция. Този доклад показва броят на лицата, които са регистрирани в България. И сега каква точно тук всъщност е уловката? Това, което всъщност са пуснали и което е излязло в Гласове, е бройката на хората, които са поискали убежище в България. Да, те наистина са малко. Никой не иска да стои в България. Това е истината. Обаче, това са тия, които са регистрирани у нас. Именно. А тези, които са регистрирани тук, те за последните 3 години са нараснали 3 пъти и стават 20 000. Като ние все още не сме в Шенген. Причината да са толкова малко, защото 20 000 може да се струват много, но да кажем, по 1000 души на ден минават границата, нашият разграден двор. По 1000 души на ден. Това са 30 000 души на месец, 360 000 души на година. От тези 360 000, едва 20 000 тук в България са регистрирани. Защото нашите граничари не ги ловят, те минават през България, за тях България е просто някакъв транзитен коридор. Да. Тези 20 000 обаче, по една или друга причина нашите са ги хванали, грубо казано, и те са регистрирани. След което като ги регистрират, ги пускат и те заминават вече нататък. Какво ще се случи обаче, ако България влезе в Шенген? Ако България влезе в Шенген, с правилата, които се опитват в момента на нас да ни наложат, между другото, с оглед на това, че се подготвя в момента приемането на пакт за емиграцията в Европа. Този пакт ще бъде комплексно споразумение. Той няма да е един договор. Той ще бъде система от договорености и от договори, който ще урежда статута на емигрантите в Европейския съюз. Когато България влезе в Шенген, всяка една от държавите вътре в шенгенската зона ще е задължена да приеме определен брой, ще е задължена да ги приеме. Тук няма значение дали те искат или не искат да са в държавата Хикс. Тя, държавата Хикс, в случая България, ще бъде задължена да приеме едно количество бежанци минимум. Обаче това е минимум, може и повече да са. И ако, примерно, ние откажем да ги приемаме, това, което е заложено, е глоба от 25 000 евро на калпак. Иначе казано, ако на нас ни наложат да приемем грубо 100 000 души в България и ние откажем да го направим, умножи 100 000 по 25 000 евро и ще получиш сумата, която България трябва да плати. Това е истината. Моята елка не работи, моята елка на такива цифри. Само да довърша. И тъй като България няма навика да отказва, защото България не е държава. България е територия, управлявана отвън. Тук ние ще се превърнем в най-големият бежански лагер, Мартине. България ще бъде превърната в територия, населявана от чужденци, които след точно 10 години ще се чувстват като у дома си. Защото нас няма да ни има тук вече. Разбираш ли? Това е истината. И всички, които се опитват да обяснят обратното нещо, всъщност обслужват чужд национален интерес, който има за цел България да няма. Този чужд национален интерес е интересът на Съединените американски щати. За тях България е важна като плацдарм срещу Русия. За тях България е важна, защото тя контролира и Турция от Запад същевременно. Защото по този начин американците хващат турците в клещи. И точно поради тази причина, турците пък от своя страна контратакуват тук. Ти, не знам дали обърна внимание, кой е последният новият посланник, който Турция прати в България. Знаеш ли? Не. Новият посланник, който турци се пратиха в България, е шефът на кабинета на сегашния турски външен министър, който обаче, преди да стане външен министър, беше шеф... Точно така.
Турция изпраща върховен дипломат, първокласен дипломат в България. Този дипломат се изпраща тук, за да участва в подготвянето на нещо много сериозно. Много сериозно. И точно поради тази причина подозирам, че може да има някаква връзка с напрежението вътре в ДПС, с консолидацията там, за да може да се махне Пеевски, да се консолидира като една твърда протурска, мюсюлманска организация и така нататък, и така нататък. Тоест там е свидетели на много сложна политическа игра, в която, за съжаление, нашата страна е обект, не субект. На нашата територия се води война между няколко разузнавания и чужди държави, в която ние дори не участваме. Ние просто се опитваме сега да гадаем какво точно се случва с нас. Ето това е истината. И това трябва да обясним на нашия народ. Ако не излезе да гласува за Възраждане, България ще умре, Мартине. Разбираш ли? Това е истината. Аз ще завърши този разговор с това, че на последните местни избори, където хората решиха, че може и да не гласуват, освен това те обвиниха там за Ваня, ние си бяхме поставили това като червена линия, нещо да се промени, поне малко БСП да дойде на власт в София. Това беше налудно, но вече така звучи. Сега си поставяме нова червена линия и това са европейските избори, защото ние трябва да пратим в Брюксел и Страсбург хора, които са съвсем различни от досегашните подакващи типажи. Това вече съм абсолютно убеден. Поне някой да може да разкаже какво се случва с нас, защото ние наистина и с тебе даже, които би трябвало сме информирани, само гадаем. По косвени признаци. Този посланник е такъв, другия е такъв, третия бил там и ние си викаме, бе, тук нещо става. А народеца го хранат с едни новини и с предавания, в които се казва, че патриотизма е проблем. Ще правя специален коментар за това, че на финала на едно от предаванията Цветан Каризова каза с поета Ланджев беше: ами патриотизма е проблем навсякъде. Не мога да повярвам, че това го казва журналист, който твърди, че патриотизма в Европа вече е проблем. Той така беше и по времето на комунизма. Всеки национализъм, всеки патриотизъм си беше проблем, защото Съветския съюз трябваше да участва във всичко. Та, благодаря ти за този разговор, не искам да е много дълъг, макар че стана доста добър, въпреки фал старта в началото. Твоите 2 минути като послание винаги така давам възможност на всеки гост. Моето послание е следното и то е много просто. Ти говори за местните избори, аз ще кажа нещо, което никой не каза след като минаха местните избори. Втората политическа сила на тези местни избори беше ДПС. ДПС вече веднъж е било и втора политическа сила на европейски избори, ако помниш първите 2007 година. И тогава разликата между тях и първият беше точно 15 000 гласа. Първите бяха ГЕРБ. Ако не искаме нашата държава да бъде тотално унищожена, имаме един много прост чек избор и това е Възраждане. Защото Възраждане е единствената политическа организация, която не просто се отчита само единствено пред българския народ, но вече е намерила и равностойни съюзници в Европа. Мартине, ние не сме сами. Зад нас, до нас, с нас са новите лидери на Европа. И тук казвам Европа, не Европейския съюз. Защото Европа и Европейския съюз са две различни неща. Ние ще превърнем Европа такава, каквато искаха основателите. Европа на отечествата, Европа на нациите, а не Европа на брюкселската бюрокрация. И за да се случи това нещо, просто трябва да се излезе и да се гласува на 9 юни. Това е, между другото, много знакова дата. 9 юни. 9 да. Юни. Това е датата, на която е извършен един от първите преврати в българската история. Нека да направим този път един законен преврат, една тиха електорална революция. Нека да вземем властта на 9 юни. Нека ние българите да покажем, че можем да сме фактор в собствената си държава, че да сме... По-скоро трябва на 9 юни да кажем... На 9 юни трябва да кажем да спрем преврат. Да започне друг процес. Някакъв добре, ревърс. Контрпреврат, така да го кажем. Не, защо тая дума пак? Благодаря ти още един път. Искам да кажа, че Костадинов, така като му се обадим, доста бързо реагира. Ще се опитваме да те каним така в Patreon, защото така ни е по-лесно, макар че, както вие ще не сме много подготвени, а може би имаше и бурята някакво значение. И онова, което трябва да се случи, и не е само Възраждане, това иска да отбележа, че забрах мисълта. Ще се разсърдиш ти, ама не е само Възраждане. Аз разчитам и в някаква степен, не в някаква, в много голяма степен на президент, който се казва Радев. Той си мълчи. Няма за какво да скача явно в момента. Но си мисля, че трябва да търсиш съюзници. Аз съкъл не давам. О, съкън. Обаче в една такава ситуация трябва да се търсят съюзници.
Така, напълно си съгласен. И да ти кажа сега и да кажа на нашите зрители, които не гледат. Аз ходих да говоря с Радев, когато пуснахме референдума в парламента. И му казах, тъй като знам, че в парламента ще погазят закона, исках от него той да спази закона. Защото в крайна сметка това, че парламентът е взел решение, не означава, че той трябва да го узакони, като се съгласи с извършеното престъпление. Радев отказа. Тогава ще ти припомня, че неговата заместничка, вицепрезидентката Илияна Йотова, излезе и каза нещо много мъжко, нещо много точно и нещо много, много така качествено. Тя каза, това, което се случи в парламента, беше закононарушение. Президентската институция не би трябвало да се съобрази с това закононарушение. Вицепрезидентката каза нещо, което Радев не посмя да направи. И това далеч не е единствения път. Ето, като говорим за паметника на Съветската армия, да ти припомням ли, че министърът на културата на Радев пише писмо до областния управител, че паметникът на Съветската армия не е паметник на културата. Тоест, Радев малко прави така, казва каквото иска да чуят хората, но прави това, което иска да направи посолството. Така че. Завършвам този разговор с изключително така моята журналистическа забележка към политика Костадинов. Аз ти викам да търсиш съюзници, ти веднага почваш да търсиш цитатилите. И това ти казвам, аз отидох да говоря с Радев. Не, ясно е, че и Радев не направи нищо. Какво има да говорим повече? Той самия каза, че не трябва да има референдум. Какво има повече да говорим? Колко повече съюзници трябва да търсим? Аз ти казвам едно, ти ми казваш, няма как да стане и почваш да търсиш дамара да се зацепи мачта. А аз ти казвам, че си прав и ти казвам, отидох при Радев и Радев каза не. Иди пак. Толкова по въпроса. Иди пак, не. Аз пак явно давам акъл на политиците. А пак трябва да отидам. Еми разбира се. Значи аз предния път, като говорих с тебе, те питах следното нещо, така не можах да получа отговор. Защо ние трябва да ходим непрекъсто при всеки? Ние трябва да ходим непрекъсто да търсим от този, от този, от трети, четвърти, пети подкрепа. Защото някой трябва да се сети, че ако не започнем да си подаваме ръка, скоро не имаме да имаме не просто паметници, ми ще се изравнят като тепсия тук. И това нещо, което ти го казваш, ние сме го направили и никой не е реагирал, никой не е приел нашата ръка. Знаеш ли защо? Ще ти го кажа за пореден път. Защото Възраждане е единствената българска политическа организация. Всички останали имат господари. Включително и Радев. Край. Аз в момента се опитам да му кажа, търси съюзници, той пак такова. Благодаря ти много. По-добре да спрем до тук. Не стига се. Миналия път се карахме достатъчно. Спокойно. Благодаря много. От Варна, Костадинов в Patreon. Ще го пуснем още утре в ЮКК. Беше ми много драго. Бъди здрав и за много години. Също и ти да си здрав.